Здравейте, завършвам с нов airdrop в новия ми канал Premium Bitcoin. Имах малко проблеми с YouTube, просто имах проблеми. Имах проблеми с пръста ми, но няма значение. Ще гледам това видео да е малко по-кратко, за да може на бързо нещо да ви покажа този airdrop, за да може да фармите и да. Той е нов проект на забавлението в крипто и виждате тук е място, където забавлението среща крипто в една дълбоко обмислена и целенасочена екосистема, която дава привилегии на разработчиците и потребителите. Може да прочетете повече от статията, тя е преведена в Impossible Finance. И сега да започнем, ще ви трябва този път. Ще ви трябва MetaMask. Влизате в Sofon, като цяло, влизате в сайта, конектвате си wallet-а, моя вече е конектнат. Ще ви иска в началото много важни неща да приемете, че не сте робот с такива неща, да си конектнете и Twitter аккаунта или така нареченото X. Конектвате всичко, приемате, пишете си името, се казвам Никола Тесла, мисля, че има различни работи. И след като си конектнете, ако искате да първо се научите повече за проекта, прочетете тази статия. Но токена, проекта все още няма такова. Няма токен. Един вид събирате все още тия Sofon Points и един ден евентуално може, не един ден, като направят свой токен да получим, зависи колко SP, Sofon Points имаме, толкова токени може да получим от техния проект и евентуално продадем на борса. Добре, първото нещо е пращате си Ethereum към от Binance или Coinbase или друга борса, Bybit или кой ще да е. Си пращате към MetaMask-ата. Виждате, аз съм заредил $238 или по-точно 0,079 Ethereum. Влизате си и може директно да стейкнете от тук. От тук ще ви е депозит, на мен вече, защото съм стейкнал. И има опция директно с Ethereum, виждате, ето ви 238, да стейкнете за стейкнат Ethereum. Като го направите това, то автоматично ви го прави, ви го стейкна на Lido и общо нищо повече не трябва да правите. Трябва само да стейкнете Ethereum, което получавате най-много точки. И тук ви пише винаги, като натиснете, сега ще ви покажа, като натиснете и изберете то, да стейкнете, аз ще избера максимума този път. Не знам дали ще стане. Добре. Ще избера 0.08 примерно. Или 7, че няма толкова. 0.07 се очаква на дневна база да правя почти 1.04 Sofon Points. И с бууста може да правите повече, но там има Boost Your Repository и там има малко повече ловка, заключвате си баланса и там е малко по-опасно, като един вид leverage, затова аз не го използвам. И тук, като го стегнете, после тук ви е WinDraw и се WinDraw в стегната Ethereum. Все още не съм го тествал, но обществото е това. Цъкате депозити, обществото стегате и на дневна база работите. Аз съм стегнал малко Beam, ако решите и вие, не виждам да има смисъл, защото от стегнатия Ethereum се правят най-много и да не го правим по-сложно. Правя се по-малко от Beam, но все пак влизате в протокола Uniswap протокола, конектвате си пак wallet-а, избирате Ethereum колко да размените за Beam, например 0.01 Ethereum, $30 са 1908 Beam. И има такси, и затова трябва да внимавате. Сега в момента мисля, че не са много скъпи. Uniswap X, Liquid Source for Better Price and Gas Fees. В момента има ефтино, но цъкате Swap, сменяте колко са колко Approve, и после влизате пак в сайта, имате Beam, същата процедура, тук ще натиснете Deposit, избирате Max или там колко искате да стейкнете, с Boost или без и Enter Amount. Тук преди това ще ви пише колко ще получавате на дневна база. Добре, и тук общо взето за малко за проекта има 153 в Meta Online, 12329, 9, като започвах да снимам беше по-малко, сега бързо се дига.
И за заключения такова е 174 милиона. Значи хората наистина стейкват бързо. И още е доста в ранна фаза, защото са само 12 хиляди, не са кой знае колко. И общо това са за Ethereum. Това е за този проект, който е на Ethereum. И виждате, че има шанс да бъде нещо интересно, защото все още няма токен и е много важно това. Ако искате да разберете повече, да, разбира се, прочетете статията. И да, общо е това. Стейквате главно Ethereum, ако решите BIM или някакви други от тия моя уикет. Нали? Ето, например, аз ще видя дали сега това мога да стейкна. Да, ето, например, за Ethereum, директно ще го промени. И избирам 0.01. Това са около 30 долара. Депозит. Тук ми прави проверка. Нали, 30 долара Ethereum. Добра такова. Добра такса. Нали, и ще депозирам. В момента подписвам транзакцията на MetaMask-ката. Пише ми колко е транзакцията. Дига се бързо. 4 долара. Беше по-малко. Макар че това е ефтино, но аз няма да я приема. Да, виждате, че ми беше на български, иначе не си струваше 30 долара за може повече. И затова общото да, 4 долара за транзакция не си струва. Но да, стейквате Ethereum и това, общото да. Ще подготвя още един airdrop и ще го пусна в следващото видео. Добре, благодаря. Не забравяйте да харесате и да коментирате, ако имате въпроси. И очаквайте най-новите новини и всички по-такива неща, които да съберем, нали, сериозно мислещи хора, които нали, не гледаме в количеството, ами в качество. Повече мислещи хора, заедно си помагаме, не ме интересува колко сме. Добре, и се абонирайте за новия канал. Скоро!